Здравейте! Вие гледате Тайната на щастието. В последно време много се заговори за храните и храненето, даже бих казала прекалено много. Често обаче отговори на изключително важни въпроси остават загадка. Всички сме чували да казват: човек е това, което яде. Останаха ли обаче истински полезни храни, които наистина да хранят нашият организъм без да ни причиняват дискомфорт, болести и алергии? Опитвам се да си отговоря на този въпрос и с времето ми става все по-трудно. Ровя, чета, експериментирам вкъщи и всеки ден се натъквам на все по-страшни неща, които обаче днес съм решила да ги споделя и с вас. Става дума за храни като хляб, мляко, сирене, салам и други, които приемаме ежедневно, без да подозираме какво всъщност съдържат те. Често слушаме за така наречените ета. Говори се, че са вредни, но не можете да си представите какво причинява на организма ежедневната им употреба. За съжаление, в 21 век храните, в които не се съдържат тези отрови, са трудно постижимо и рядко срещано явление. Готови ли сте да разберете всичко за храните убийци? Останете с нас, ако ви пука за здравето ви. Бихте ли купили на детето си близалка, отцветена с багрила от трити насекоми? Вероятно не, но истината е, че много пъти сте го правили без да знаете, защото въпросният отцветител е изписан в съдържанието на хранителните продукти под кодовото наименование E120. Така наречените ета се делят на отцветители, консерванти, антиоксиданти, сгъстители, стабилизатори, емулгатори, набухватели и подобрители на вкуса. Добавят се в храните най-вече, за да се удължи срокът на годност, да се подсили вкусът им, както и да изглеждат по-ярки и по-привлекателни. От E100 до E182 добавките са отцветители. Те се използват в разтворими и натурални сокове, нектари, газирани напитки, степчета, сладкиши, соленки, снаксове, чипс, пуканки и царевични пръчици. Почти всички чипсове, снаксове и солети с нетрадиционен вкус, например на бекон, пиле и други, са пълни с отцветители и овкусители. Тези отцветители се срещат също и в бомбони, близалки, торти, сладоледи и други. Най-коварното в тези отцветители е, че могат да се произвеждат от стрити насекоми, животински кости, хрущяли, козина, пера и други. Тази отблъскваща информация е закодирана под невинни индекси. От E200 до E290 са консерванти. Те увеличават срока на годност на продуктите. Срещат се освен в консервираните и местните храни, млека, тестени храни, готови супи и всички храни с по-дълъг срок на годност. Тетразин, кохинил и костен фосфат са само част от често използваните добавки. Всички те могат да предизвикат коремни болки, астматични атаки, обриви, алергии, проблеми с бъбреците, черния дроб, жлъчката и други разстройства. Истината е, че в днешно време, ако човек не отглежда и не приготвя сам прясна храна, ще поглъща консерванти. Има ли друго спасение от ерата на чудовищните и изкуствените храни? За да разберем има ли спасение наистина от всички тези ужасни отрови, които попадат в стомаха ни ежедневно, ще попитам лично небезизвестната с отношението си към суровоядството и здравословното хранене Мер. Тя е открила своя начин за справяне с този сериозен проблем и сега е при мен, за да сподели тайната на доброто хранене. Здравей! Здравей. Радвам се, че си тук. И аз благодаря за поканата. Веднага започвам с въпроса. Какво да правим след като изгледаме едно видео като това, което показахме ние на зрителите? Как да живеем, как да оцелеем в ерата на тези отровни храни? Значи, знаейки тази информация, първо, когато пазаруваме, естествено гледаме етикетите и избираме храна с най-ниско съдържание на такива ета и добавки. Другото е просто да се обърнем към натуралната храна, т.е. плодове, зеленчуци, семена, ядки. В тях няма как да има ета, защото просто в тях има други вредни вещества, нали? За съжаление. По-малко вредни, може би, или не по-малко, не знам. По-малко е, защото аз, примерно, от личен опит, преминавайки на сурова растителна храна, се избавих от здравословни проблеми, въпреки че преди време си направих изследване на кръвта и се оказа, че имам завишени нива на пестициди в кръвта и това е най-вероятно от плодовете зеленчуци, които съм консумирала в по-големи количества, но въпреки това здравето ми се подобри на 90%. В смисъл такъв, че
Ако може да ни споделиш само за какъв здравословен, за сериозен здравословен проблем ли говорим? Ами за мен беше сериозен, защото от 10 години се опитвах да се справя. Това беше проблем и с кожата. Кожата никак не е маловажен проблема, защото тя е доста ценен индикатор за вътрешното състояние на организма. И тя показваше колко съм интоксикирана отвътре и с правилната храна и с методи на детоксикация всъщност изчезнаха тези проблеми. И всъщност изчезна индикатора за това, че имам проблеми и вътре. Добре, казваш правилна храна. Обаче, какво точно значи правилна храна? Ние не можем само с растения и с зеленчуци, ядени се месо, ядат ни се млечни продукти. Да, всичкото е, ядени се, защото така сме създали този навик. Когато започнем да намаляме консумацията им, нуждата им да ги консумираме и тя намалява. И замествайки по-вредни храни с по-невредни храни, така може да си в рамките, да речем, на няколко месеца, може да си сменим целият режим на хранене. Добре, как невредните храни, как да заместим вредните храни с невредни? Нямам все още деца, но една майка, която изпраща детето си на училище и му слага едно круасанче за закуска. Да. Вредна храна ли е това за него? Вредна е, разбира се, защото няма нищо хранително в него. Като цяло, над 80% от храните, които се продават в супермаркетите, в тях просто няма... Те не само, че са вредни, но те не дават нищо на клетката. Храна е тогава, когато се храни клетката. Когато тя не може да получи витамините, микроелементите, няма как даже да се нарече храна. Това не е храна, това е имитация на храна. И затова всички тези опаковани сладки, чипсове и така нататък, храни за бързо хранене, просто не бива да посягаме към тях. Трябва да посягаме към живата храна. Към живата, да, защото клетката се храни с жива храна. Това е всяка една храна, която откъсната, без консерванти, смисъл всяка една, да речем, растителна храна, защото в нея има живи градивни елементи. Всъщност това е дефиницията за жива храна. Живи градивни елементи, ензими, тази, която влизайки в тялото ни се разгражда бързо, лесно, дава ни енергия и ни зарежда с нужните елементи. Добре, това е живата ти храна. Откъде си набавяш? Ти как живееш? От колко години живееш така вече? Горе-долу от 5, ще станат 5 години. И как аз реших с какво? Както се храних, както всички хора, и изведнъж от следващия ден реших, че край започвам с тотално нов режим, т.е. само на суровоядство. И така продължих, може би, година-две да се храня почти цяло само на сурова храна. Сега от време на време хапвам и други храни. Ама откъде си набавяш? От пазарите, от моята градина, т.е. с родителите ми отглеждаме плодове и зеленчуци и зеленолистни, също така и от дивата природа. Смисъл, да, там... но пък по-голямата част от хората знаеш, че живеят в апартаменти и нямат възможност да отглеждат каквото и да било. Да, така е. Макар, че да има ентусиасти, които дори на терасата си отглеждат някои неща. Надявам се, че имат достъп до пазари поне и да могат оттам да си купуват. За съжаление, почти вече всичко е внос. Затова е много важно да стимулираме и българското производство и производството на биоплодове и зеленчуци. Добре, за биоплодовете и зеленчуците един въпрос бърз. Аз лично, признавам си, пазарувам в биомагазини, но в момента, в който взимам нещото и го купувам, си казвам, господи, това био, колко всъщност е био и био ли е в България внесено тук? Не знам, био ли е според теб това, което купувам в биомагазините? Осладняйки се на вкуса, който усещам от тях, за мен не са толкова... Те може и да са био по дефиницията за био, но като вкусови и хранителни стойности, според мен им липсва доста. Затова най-добре е да пазаруваме от хора, които познаваме и които знаем как отглеждат продукцията си, примерно по биодинамичен принцип или по принципите на пермакултурата. Ти каза, че в Пловдив си се запознала с някакви хора, които се занимават с биопроизводство. Разбрала си, че... Организирали сме, не точно аз,
пак приятели са организирали такава мрежа, в която свързват биопроизводители с клиентите директно. И се правят доставки. Тоест, за да сме сигурни, че наистина това биопроизводство е било, а не само да гледаме един сертификат. Да, той е със сигурност чиста продукция, защото е на принципа на доверието и това нито един сертификат не може да е по-силен от принципа на доверието. Искаш ли сега, предлагам ти да видим нещо интересно за един друг вид храни. После отново ще продължим нашия разговор. Вече разбрахме, че чиста храна в магазина се открива трудно или почти няма такава. С други думи, имаме храна, бедна на хранителни вещества, както каза Мер, и от друга страна пък обогатена с отрови. Тук идват на помощ хранителните добавки и витамините. Препоръчват ли се те? Доколко са полезни, как разпознаваме истинските, ще разберем от специалиста по хранене Огнян Симеонов. Хранителните добавки са нещо, което се затваря под формата на някакви капсули. Сега, дали са истински, дали не са истински, това може всеки човек да ги провери, да се опита. Има растения, които се концентрират и се слагат в различни видове хапчета и се приемат и те дават сега. Примерно имат определен вид витамин, примерно като витамин С, който се казва амалаки, едно хубав витамин С, който е концентриран. Взимаме го, ние си даваме по един или по друг начин здраве, защото усилваме имунната система. Едно от основните хубави неща, които без да ги приемаме, примерно това е да речем магнезий, който може да се маже през кожата, ние попиваме. Това участва в 325 процеси ензимни в тялото и липсата на магнезий води до различни депресии и състояния. Ние набавяме ли ги тези неща в нас? Ние сме здрави. Всеки, който се интересува и така потърси лекцията на доктор Уолък, лекцията на доктор Уолък, може да види какво казва този учен човек, който шапка му свалям, който показва абсолютно самата истина. Защо е нужно ние да добавяме към почвата нещо, за да може да влиза в пресните плодове и зеленчуци. И тези пресни плодове и зеленчуци, ние след като ги ядеме, да приемаме нужните витамини и минерали, които са там и нужната енергия, която тя ни дават. Разбира се, тази енергия идва от някъде, от слънцето. Така че... Добре, няма ли много химикали в тези таблетки направени? Няма ли много химия вътре? Правейки се тези таблетки, не се ли слагат някакви химикали, за да се задържате по-дълго време, за да бъдат приведени в този вид? Сега, има различни фирми, които си издават различни сертификати на качество, които отделни сертификати могат да послужат по този начин човек да разбере дали е органик самия продукт, дали е бил самия продукт, нали? И как може да се появи това, което е в даден продукт, самата капсула, принципно тя може. Тя самата да не е подходяща в това нещо, което е капсулирано, да речем с хранителната добавка, която може да ни даде някаква жизнена сила, енергия или нещо друго, или да ни даде, примерно, липса на нещо, което на нас ни липсва. Когато ние го добавиме, ние имаме евентуално сила и жизнена енергия. Тази жизнена енергия ни се дава по един и по друг начин от хранителните добавки. Има супер мощни имуностимулиращи, които държат имунната система много здрава, което аз лично съм привържен към тези неща, защото имунната система тя не разрешава вируси и бактерии да влизат в нас, когато имунната ни защита е толкова здрава. Просто няма нещо, което да ни пробие по никакъв начин, единствено нещо, което може да е чрез някаква инжекция, ваксина или нещо да влезе в нас и разбира се да причини някакви вреди и поражения на нас. С кои храни трябва да се храни човек, за да може да набави достатъчно минерали, витамини и енергия, за да се чувства добре и да има здрава имунна система? Екологичните храни, значи... Как да разбереме кои храни са екологични, като целият пазар е залят? Разликата между екологични и био са, че екологичните храни са на баба градината. Това са екологични храни, които не са сертифицирани за да станат био. Това са за мен най-добрите, които ние си ги отглеждаме. Затова аз съветвам хората, които имат градинки, просто да отделят по половин час на ден това нещо да се погрижат, за да може това да й даде. Аз имам позната, която е затворила 500 буркана с пресни плодове, зеленчуци като чушки и домати и цяла зима да има какво да яде. Можем ли изцяло да разчитаме на хранителните добавки като метод, по-скоро не за лечение, ами като превентивна мярка за това да не се разболеем?
Значи, ако взимаме такива неща, които ни повдигат имунната система, да, има различни сега. Примерно, да речем черното бъсче базака, той повдига имунната система. Всичките растения са направени по един или по друг начин да са лечебни за нас. И когато човек потърси нещо, винаги ще намери правилния отговор. Добре, не е ли по-добре да си свариме чай от този бъс, отколкото да го пием на хапчета? Много по-добре, ама хапчетата са какво? Концентрирано вътре, гело извлечено от това нещо. Да, много по-добре. Аз те подкрепям напълно. Не е по-добре да е пакетиран чая в пакетче, е много по-добре да е смлян чая и да си го сложим и после да си го председим с цетка. Да, малко неудобно, че трябва цетка да ползваме, но много по-добре. Защо трябва, примерно, да използваме някакви химически подсладители, като може да си вземем билката стевия и да си подсладим и чай ще ни стане толкова сладък, все едно сме сложили 3 супени лъжици захара или 3 супени лъжици мед. Знаеш ли го това? Не. Ето, билка стевия. Това е най-сладкият продукт и остави другото, а и повдига много имунната система и за диабетиците това е едно основно хубаво нещо. Казва се медената билка срещу диабета стевия. Тялото ни е задръстено от отровни храни и според Огнян Симеонов трябва първо да се детоксикираме, за да бъдем здрави. Билката бял трън е чудесен природен продукт, с който може да се пречистите. Ценни неща чухме до тук. Знам, че има какво да добавиш към това, което каза Огнян. Да, мога да добавя за база и базака. Един от методите за приготвяне е сироп от бъс и базак. Много силен имуностимулатор и много хора го приготвят точно преди известно време му беше периода за приготвяне, за бране. И цяла зима, когато се приема, предотвратява разболявания, които са най-честите сега през зимата, през есента. Нещо важно да кажем. От доста време също така се говори за тези супер храни. Обаче като се каже супер храни, говорят само за мака, за годжи бери и всякакви такива чуждо внесени. Тук в България обаче ние имаме изключително полезни супер храни. Нека да кажем на зрителите кои са те, за да ги консумират по-често и да бъдат здрави. Никъде не са дефинирани, но за мен всички билки и диворастящи всъщност са супер храни. Всъщност може да изброим няколко, но те са много. Както казахме, база и базака, аронията, копривата, черната и червената боровинка, цветния прашец, виждам тук, че си ми цветен прашец може да се добави като микс от микроелементи и витамини в него. И като цяло всичко, което открием в дивата природа, то ни лекува и ни помага. Не само в планината, дори в градинката около нас. Да си засеем, ако имаме долу вместо цвете някаква билка или нещо подобно. Възможно е, да, но тогава, когато е расло в планината необезпокоявано, тогава си потенцията му е най-силна. Един практически съвет, отново ще се върна към майките с децата, защото храненето е вид възпитание. Нали? Така ти дори ми даде пример с твоя близка, която е променила изключително много режима на хранене на своето дете. Свикнала го е по този начин. Разкажи ми с две думи. Тя в началото не хранеше толкова здравословно, не ги хранеше толкова здравословно децата си, но постепенно променяйки себе си, промени и техните навици, като например кускуса го замени с просо. И то прилича на кускус, но е много по-полезно. Но не е химически обработен, както е обработен кускуса в пакетите. Да, но просото е много Първо няма глутен, естествена храна е, т.е. кускус е вид паста. И не е толкова полезна за здравето, особено на децата. Примерно нечистените кремчета ги замени с крем от авокадо и банан и ядки. Никаква захар, освен да речем мед, стевия. И така постепенно децата много ги харесваха и свикнаха по този начин. И едното, тръгвайки на училище, започна първия ден да иска храната, която всички останали консумират, но на втория ден усети, че му е твърде сладка, примерно круасани. Каза, това е много сладко, не мога да го ям. И то наистина е така. Човек, който не е ял захар, който не е ял изкуствени подсладители и рафинирана захар. Организма му не ги приема. Той първо му горчи от сладост. В смисъл, и аз това съм го изпитала и върху себе си. Разбирам. И децата ги отбягват тези неща. Но кога сме свикнали,
да ги храним с тези неща, те се престрастяват. Да кажем, че всичко е в ръцете на родителите и в нашите, в самите в нашите ръце. Сега искам още нещо интересно да кажем за чудесата на природата и за това как тя е помислила за абсолютно всяко едно нещо необходимо за нашия организъм, да сме здрави и красиви, както в принцип трябва да бъдем. Съществуват изключително интересни наблюдения за връзката между външният вид на растенията и вида на човешките органи. Природата е създала всичко така съвършенно, но не винаги забелязваме това. Ползите от доматите за сърцето са известни много отдавна. Джинджифилът има благоприятно действие при стомашни проблеми. Приликата между човешкият мозък и орехът е поразителна. Дори научно е доказано, че ядките помагат за мозъчната дейност и неговата активност. Авокадото пък е полезно за женската полова система и по-специално за яйчниците. Портокалите за млечните жлези, а виното за възстановяването на кръвта и по-точно за увеличаване на еритроцитите. Природата е подсказала и още нещо. Напречен разрез на морков наподобява изображението на човешко око. Известно е, че морковите и витамините, които съдържат, са полезни за очите. Целината съдържа голямо количество микроелементи, полезни за костите. Сладките картофи за ендокринната система, а мидите за мъжката полова система и образуването на сперматозоиди. Огледайте се и със сигурност ще намерите полезната за вас храна. Надявам се да сме били изключително полезни за зрителите. Сигурна съм всъщност, че ще е така, особено ти като човек, който го практикуваш това. Последният ти съвет, тъй като това беше всичко за днес в нашето предаване. Бих посъветвала всички да се обърнем повече към природата и там да търсим отговорите и свързването с нея ще ни излекува. Повече към природата, а не в магазина и да четем хубаво етикетите. Благодаря ти много, че ни беше на гости. Както виждате, майката природа наистина е съвършена. Измислила е всичко по начин, по който и най-гениалният ум не може да го стори. След нещата, които чухте, може би сега ще си кажете и какво като знам всичко това. Какво да направя, като вредните храни са навсякъде. Да, хранителната индустрия не мисли за това да сте здрави, а за това да ви е лесно, бързо и най-вече вкусно. Има обаче едно висше правило, което казва: лесният и бързият начин в повечето случаи е лошият. Грижете се за себе си и за децата си и за това какво слагате в стомасите им, така както се грижите за доброто гориво, което наливате в колата си, например. Отново трябва да кажа, че всичко добро и градивно е трудно и изисква дисциплина и самоконтрол, над които трябва да се работи. Изборът е личен. Само не забравяйте, че начин винаги има. Важно е желанието. Ще се видим отново другият петък в Тената на щастието след 9, а сега останете с TV7 и Баркод. Чао!